Здравейте, приятели! Аз съм Таня, а вие сте с моя канал Bake a Smile. Днес е почивен ден, а какво по-хубаво от това в почивния си ден да хапнем нещо сладичко и домашно приготвено. Затова ще ви представя една рецепта, от която повечето хора се плашат, а именно френските еклери. Хайде, стига сме си губили времето с гледане на телевизия. Да тръгваме към кухнята. А ето ни в нашата кухня. Сложила съм си престилката и започваме с направата на нашите еклери. Първо ще направим нашия крем. Трябва да го направим първо него, защото трябва да го оставим да се изстуди на стайна температура и след това да го приберем в хладилника. Така че да запретваме ръкави. Вече сме сложили нашето мляко на котлона, което е 480 мл, но ако мерите в грамажи, това са 490 грама. Поставяме го на котлона заедно с една лъжичка ванилия да заври. А през това време ще подготвим и нашите жълтъци. Докато млякото се топли на котлона, ние ще разбием жълтъците. Тук имаме 6 жълтъка и 135 грама захар. И започваме разбиването им. След това усилено бъркане изгорих толкова много калории, че мисля, че заслужавам един допълнителен еклер. Ето това е желаната консистенция, която търсим при нашите жълтъци. Трябва да станат бледо жълти и сместа трябва да е гъста. Тук имаме 30 грама царевично нишесте. Сипвам го в ситото, пресява. И отново разбъркваме всичко. Сега топлото мляко ще добавя към нашите жълтъци, за да мога да ги темперирам. Трябва постоянно да бъркаме и да добавяме млякото поетапно, за да се случи темперирането, а не да се получат сбъркани яйца. Така разбитата смес връщам обратно в касеролата. Тук е важно отново непрекъснато да бъркаме. Ето нашия крем вече е готов и това е консистенцията, която търсим. Стана гъст и плътен. А как мирише само на ванилия, вие не може да усетите, но аз ви уверявам, че е страхотно. Прехвърлям вече готовия крем в стъклената купа. И да ви кажа един трик. Сега ще го покрия с прозрачно фолио, за да не хваща коричка, тъй като нашия крем има консистенция на пудинг. Така оставяме нашия крем на стайна температура да изстине, а след като изстине може да го оставим вече в хладилника. И е време да започнем с втората част от нашата рецепта, а именно нашето тесто. Започваме с наливането на водата в касеролката. Тя е 240 грама. И добавянето на маслото. Добавили сме 115 грама масло и сега само чакаме да заврят на котлона, за да може да добавим след това брашното и останалите съставки. Пропуснах да кажа, че добавяме още 5 грама захар и една лъжичка сол към сместа с водата и маслото. Вече всички продукти са в касеролата и увеличавам степента на котлона на максимум, за да заври водата. Ето както виждате, нашата смес вече ври. Изключвам я от котлона и бързо добавям нашето брашно, което е 130 грама. И в това време не забравяме постоянно да бъркаме, за да не се образуват бучки в тестото. Когато водата и маслото вече са поели цялото брашно, връщам обратно на котлона за около 30 секунди.
И отново продължавам да бъркам. Ще видите как тестото започва да се отделя много по-лесно от стените на самия съд. Това е признак, че нашето тесто вече е готово. Сега остана да прибавим тестото в купата на миксера. Разбъркваме го за няколко секунди на умерена степен. Разбихме нашето тесто за около 10 секунди и сега едно по едно ще прибавя 4 яйца. Нашето тесто вече е готово и това е желаната консистенция, към която се стремим. Това, което остава, е да шприцоваме еклерите. Готвила съм и тавичка, в която ще изпека еклерите. Послала съм я с хартия за печене, но за да не ни бяга хартията докато шприцоваме самите еклери, ще ви покажа един трик. Взимаме малка част от тестото, просто мацваме на дъното на тавата, за да задържи нашата хартия. Сега е стабилна и няма къде да ходи. Ето и моят пош, който съм подготвила. Ако вие не разполагате с пош, няма проблем. Може да вземете просто една обикновена турбичка и да изрежете ъгълчето й. Започваме с шприцоването, като ще направим нашите еклери в класическата продълговата форма. Важно е при шприцоването нашите еклери да имат поне един пръст разстояние, защото когато влязат в фурната, те ще удвоят обема. От тази смес успяхме да направим 13 еклера и преди да влязат в фурната, последната стъпка, която остава да направим, е да ги намажем с смес от яйце и много малко мляко, една супена лъжица. Със сигурност нашите еклери няма да са съвършени, но за тази цел ще ги намажем с сместа от мляко и яйца, за да загладим там, където има несъвършенства. И по този начин нашите еклери ще добият една хрупкаво златисто кафява коричка. А ето и нашите еклери вече са готови да влязат в фурната. Предварително сме я загрели на 220 градуса. И печем така за около 15 минути. След това намаляме градусите на 190 за още 25 минути. Извадила съм крема от хладилника и е време да довършим неговата направа. Това става като добавяме една супена лъжица захар. Освен захарта, трябва ни 220 мл течна сметана, която ще разбием с миксера. Приятели, еклерите вече са готови. Вижте как се получиха. С златиста коричка, леки и нежни. А сега ще напълним поша, за да пристъпим към шприцоването на еклерите. Нека да пристъпим и към шприцоването на крема в еклерите. Но ако нямате шприц, може много лесно да разрежете самия еклер и така да напълните крема вътре. Започвате да усещате как еклерите натежават. И вуаля, това е първия еклер. Продължаваме нататък с останалите. Почти сме готови с еклерите и остана финалната стъпка, в която ще залеем еклерите с шоколадов ганаш. Готови сме, приятели, нека да видим и какъв е резултатът. Така се получиха нашите еклери, пълни с крем и много хрупкава коричка. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ще се радвам, ако опитате рецептата и ми посочите долу в коментарите дали ви е харесала или ако имате изобщо някакви препоръки към мен. Това е първото видео за моя канал. Ще съм ви много благодарна, ако натиснете лайк бутона и се абонирате за него.
Благодаря ви още веднъж и до скоро!